Двата твита са от 15 юли 2011 година. Значи това е при 10 години. Биткоин се стабилизира на 14 долара на коин. Писна ми да чакам да се вдигне цената. Мисля да си cut my losses и да продаде. С други думи, примерно е купил на 50 долара, на 30 долара, май на 30 долара. Нали предния all-time high точно тогава е бил 32 долара. Да купил примерно на 32 долара или на 22 долара или не знам на колко, но въпросът е каза, че на 14 долара той ще продава на загуба. И писнал му е да чака. Чакай малко, той биткоин се даден 2009, нали? В смисъл, две години от съществуването му, той е купил най-вероятно преди 6 месеца, най-в лучшия случай да е купил. 6 месеца чака и вече, о, писна ми да чакам, продавам. В момента 10 години по-късно, от 14 долара, само сега ще сметна 60 000, разделено на 14 е 4285. Значи той ако е инвестирал 100 долара, умножено по 100 долара, днес той би имал половин милион. Ако е инвестирал 1000 долара, днес той би имал 4 милиона. Ако е инвестирал 10 000 долара, защото нали, той каза cut my losses, други думи, най-вероятно инвестирал сериозна сума, що му пука, днес ще да има 42 милиона. Да, don't be this guy, нали, това е moral of the story. Не дей да продаваш коините си, просто сто ти е писнал да чакаш. И другия много известен твит е ето този за ще ми се да си бях държал моите 1700 биткоина, които ги е купил на 6 цента, вместо да ги продаде на 30 цента, сега като цената на биткоина е 8 долара. Значи 1700 умножено по 60 000 е 102 милиона. А той ги е продал на по 30 цента. 1700 умножено по 0.30 е 510 долара. 510 долара. Взел е 510 долара за неговите 1700 биткоина, вместо да в момента да има 102 милиона. Като последен калкулация, 1700, ако ги бил държал наистина до 8 долара, е щял да вземе 13к. И сега, минаваме през всички тези неща. Гледайки назаре, много е лесно да се смеем на хората от 2011, каме гати бълка, гледай как е продал биткоините на 30 цента, къде е купил на 6, на 8 долара може да го продаде, което също естествено в момента гледайки назаре е грешка и така нататък. Лесно е гледайки назаре. Много е лесно. Да влезеш късно в биткоин си има своите предимства, това да вземеш пример от хората, които са правили грешка. Има ли нещо друго халят на тази тема? Не.